Какви са точно проблемите в донорството и трансплантацията в България? Правим днеска среща с нашите студенти. Тая среща е свързана с присъединяването на Медицинския университет Пловдив към кампанията на Министерството здравеопазването Да за живот, която е подкрепа на донорството и трансплантацията на органи. Имат много нерешени проблеми. Искаме да информираме обществеността на град Пловдив, нашите студенти и пациенти за тези проблеми, за да могат след това на базата на тяхната информираност заедно да може да разрешим някои от тях. Основните проблеми са липсата на донори. При наличието на добре подготвени екипи, при наличието на добре подготвени бази на чакащи над 1200 пациенти, имаме една липса на донори, което спъва тази област в трансплантацията, и на базата на тази добра информираност искаме да призовем по-нататък близките на пациентите да могат да вземат адекватно решение, за да помогнем на хилядите чакащи пациенти за трансплантация. Има страшно много проблеми. Проблеми не само свързани пряко с донорството, проблеми в обществото, проблеми в здравеопазването, които, за съжаление, рефлектират върху една такава висша дейност в областта на здравеопазването, като донорството и трансплантациите. И ще се обърна към тях с молбата да ни помогнат те, като млади лекари, и съответно обществото да ни помогне на нас като лекари, за да преодолеем тази криза. Това не е криза само медицинска. Това е обществена криза. Основният проблем е точно това – ниската осведоменост, ниската здравна култура, и такава една програма на Министерството, такава една инициатива, я приветствам с двете ръце и се надявам това да не е единичен акт, а това да е една постоянна инициатива, дългогодишна, заложена поне близките 10-15 години, за да може младата част от обществото да го приеме и заедно да преодолеем кризата.